Здравейте отново от моята кухня. Днес ще си приготвим здравословно суши без ориз. За целта ще ми трябва 2 краставици, които си накисвам както обикновено в канген вода, за да мога да ги измия добре. И започвам да ги рендосвам на слайдове, като старателно ги подреждам върху кухненска хартия, за да може хартията да поеме изричното количество вода, което е в краставиците. Също така ще ми трябва 1 или 2 авокадо, в зависимост от количеството, което ще приготвяте, което авокадо си го изчиствам и нарязвам на тънки филийки. За да приготвим сушито ми е необходимо кухненско фолио, което го разстилям на плота и започвам да си реда краставицата, както виждате, застъпани едно върху друга слайдовете. След това намазвам краставиците с нискомаслено топено сирене. Всеки може да се вземе това, което обича, няма някакви задължителни марки. След като си намажете краставиците, си слагате слайдове от пушена сьомга и върху нея си нареждате авокадото. Аз се използвам една много специална за мен подправка, доматена супа гурме, но може и без нея, или да сложите някаква подправка, която вие ви харесва по ваш вкус. След това навивате много старателно рулото с помощта на фолиото, което е, и нарязвате рулото на около 2 см парчета и то е готово вече за консумация. Ако това видео ви е харесало, последвайте ме, и ако искате да разберете повече за здравословния начин на живот, как да похапваме без да пълнеем, обадете се. Благодаря ви!